Може ли това да ти издекламирам? Ти! Ти да, имаш може ли да ти го... Да, може ли да ти го диско... Да, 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 това дето го каза ти, не мога да го кажа. Я покажи цевичката за колелото, бързо. Цевичката за колелото, покажи бързо. Покажи. Нищо няма да ти показвам тук да ме бамват. Аз не съм като теб. Цевичката за колелото да видят хората, каква цевичка. Не съм като теб тук да се да вмлъкни, бе. Те, бай, бе, да рубила ти откача. Дали ти казваш? Внимавай как ми говориш, а дойдеш, а те спукам от бой, бе. Говедаш космотено. Ще внимаваш как ми говориш, аз нищо не съм ти казал обидно, за да дойдеш тук да ми говориш обидно. Педерас, педераса ти. Е, как да не ми каза обидно, като ми казваш, че се занимава с малки деца? Дали ми го казал, де? Това какво е? Ама аз и псувах ли те веднъж, бе, дъртак с дъртака ти? Веднъж и псувах ли те, бе? Веднъж нещо казах ли ти? Веднъж и псувах ли те както трябва тук на лайф? Не, нали? Ти от одеве да ти еба майката, да ти не знам какво, да ти не знам на какво. Еми, малко да се образявай, бе. Питай га майка ти да видиш, че са раба та женичка. Питай га. Казах, съобразявай се малко какво говориш, защото ще дойде някой, ще ти натроши кокалите. Внимавай какво говориш, защото знам в момента и къде се намираш. Да не дойде някой да ти натроши кокалите и да те пусни от бой. Защото ти тук се базикаш с мен, ама има хора, с които не може да се базикаш. Умрел так такъв. Айде. Не струваш, айде пътя да няма, айде. Но не ми викай, айде пъти да няма, бе. Дъртак. Пенсионер такъв. Айде. Пенсионер. Айде, махай, айде.